И здравейте хора! Тук както разбрахте, гледам един матч, който се казва Реал Мадрид срещу Кайрат. В Шампионска лига Мбапе тук води с 3-0 в първото хетрик. Обаче аз се го върнах и за сега вкарал дискота първия. Възможно аз съм бил на фен срещу Никърската и ето. И сега, заедно с вас, ще играем малко FC Mobile. Знаете, ако искате да гледам мача, всички пишете, не? Всички пишете кой? Кристиан Врлайц. Добре, значи ще пусна Кристиан Врлайц. Щом го искате, Кристиан Врлайц е наважно. Само една минутка. Искате да пусна нещо на Майнкрафт? Как ти играе? Добре. Абонаменти. Не, чакам Педро. Преди беше на къде? Преди беше на мястото на Ванко. Знаете ли кой искате ли Ванко са? Който какъвто това ще. Значи сега ще сме... Кой искате хора? Искате ли? Всички пишат къде е Бобито. Бобито беше до тук до сега, но да стане и... Да. Защото това когато Бобито беше тук, защото Бобито не искаше и не исках да дразня. Знаете ли кога? Продаваме Левияш. Левияш. Не беше толкова добър. И решавам. Ако на вас не ви харесва моето мнение, разбирам. Просто аз така мисля. Просто Левияш не е за нас. Да нормално мачка. В състава. И чакайте да се върна. Само една секунда.
сериозен футболист от тези три плеера, които ще отворим 105 до 111, един от трима футболиста, 106 до 111, един от трима и един, още един 106 до 111 от трима отново избираме. И след вече са untradeable, може да станат някакви по-тези футболисти като до така от тези футболисти биха влезли в отворени. Така че стискаме фаза и това нещо сериозно, а пък сериозно тук ето от Mighty Winter, там не знам си какво е за лъжето. Mighty Winter, окей, и даваме сериозен 107 и шата бам, добре, и какво? Имаме 730 часа, което е много добре, ако трябва да тече. И можем да изберем. Хора. Трябва да изчакаме до утре. Не чакай там. Кога си утре ще правим. С това дайте сега да си отваряме тук на топка да взимаме и да се пускаме в мачове. Всичко питат какво ми стана, защо съм без ПСЖ. Защото пък ме ПСЖ отбор и така бе резултата. Откъде ли? Ето ми ги всичките футболисти. Тук ще експериментираме в този сервер, и този ми е нормално. За Тео Хернандес. Вече в Алкива. Кристиано Роналдо. Себалос. Да отиваме в нашия сървър. Къде Данче? Дани Себалос не съм ли го села? Дани Себалос. Да. И сега да видим. Аз съм пак по 111, затова 111, затова му отвори. Не виж, дигна водница, но... Лясон! Това е нова икона. Жоа Феликс. Ти как не го сложиш? Време да спускам. Ето на Дембеле капитана. О, БСЖ стига също талант.
Вие само pay to win нивата, иначе няма. Иначе не става филма. Pay to win Ема да стане работа. Знаете ли какво? Дали рискуваме? Заслужава ли си рискът хора? Заслужава ли си рискът да дадем 8 ноща работа вместо 10? Тук се разбира. Механик човек са добавили. Вау! Това е готино, ще добавят такива футболисти, които пак казвам, по принцип ги няма. Той да видят, да, няма да видят. Добре. Спасяване на нашия вратар. На заместника на Донорума, Джан Уич. Ако не беше той, беше до кандидат. Ако не беше той, дали ПСЖ ще да спечели. Ако Дембеле и той не бяха от ПСЖ и се останаха в номер. Виждате ли? Аз не мисля. Те келка се... Какъв е тос? Тос е някакъв хакер. Какво? Това така стане тази. Остави ма. Що? Снимам видео С кое? за YouTube. Да, с кое. Айде, остави. Кара ли си добре? Да. Браво, моето момченце. Ти с мачът правиш видео, ти ли? Не, гледам играя. Запата, аз нямам този. Той получава жълткото. Ето е този.
често, че пусна Иньеста или Мартинес, който иля там. Човек трябва да махне запалата, защото той ти коства жълт картон. Ако сега той получи червен картон, няма да го сгони. И сега да ти я взема екрана мача или да той вкара. О, вече няма. О, вече няма. Ай, взех всичко вече. Само едно нещо да видя. Мачът дали е приключил? Да. 5-0, молеца. Диас е вкарал из Диас и Камавинга. Не. Хора. Хара, мадър. Влизаме и правиме отборът на нашите мечти. А именно на Реал Мадрид, човек. На Реал Мадрид. На Реал Мадрид ще правим отбор. Добре. Билгам 113, моля са. Пълно 113. Тук е надо. Аз то съм. Хаусен! Кала Мадрид. Значи, чакайте хора, що не искам да видя. Що? Сега, ако Лука Модрич е в Милан, си го вземам. В Милан. В Милан. Лука Модрич е в Милан. Как съм 83? Но колко няма да го съм. Лука Модрич. Лука Модрич е аут. Ще го взема.
Легенда. Няма да го използвам. Лука. Не мога да се отърва от лука. Човек, как бихте се отървали от лука? Той не е помагал. Казвам си и камък. Дай Брагим. Не. Не защо да дам. Но Браги. Student. Hausen. Ще взема всичките готи играчи. Всичките готи играчи. Взема всичките. Бро. Трент задължителен. Хаусен. Вижте Хаусен. 110. И е новия, който и сега взеха. А Трент, не знам дали има по-същата. Май не. Май не. Той дали има? Той има, бе. Той бе няма. А къде бе? Къде у нас е? Ало. Не, няма. Няма Трент. Трент Александров няма. Хаусен няма. Алдалулин. Франга секу. Газа.
Имам само 10 играча. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres. ¡A la Madrid! Valverde y anda. Valverde. A la Madrid. A la Madrid. Y a la Madrid. Mi tu вече 70. Пачо тръгва и на него място. Дембале тан Entune Manchester.
Не, капитана, тук трябва да им напишем номерата. Тук хора ще използвам другия телефон. Независимо дали е водил в резултата, без значение, опонента лекнал ли е победа. Капат много хакери обаче ще... Но те да кажеш си как, мисъл... Да, просто да няма хакери, съответно за да не могат те се възползват от това и при лепка на опонента, независимо ако ще да е пекнало, за него лепне ли опонента победа служебно. Това е... Значи не ме платил първото. Много салам. Алба номер 4. Трет. Raul Asensio, não sei o que é. Nem Формигация съм го направил. Где 20? И казвам 24. Хаоса. Значит, тренинг. Значит, тренинг.
Време. Чакайте само да сложим един милтал. И значи сега. Значи сега да пишем. Номерът е 12. И така. Следващия. И тестирането. 5 съм написала каналинка. Да. Да не се балус. 19. Да. Джуниор, Мбапе и други. Да. Здание готов. Родриго, да, Мбапе съм да го правим на десятка. И тук се... Дали? Да. И Франко Мастан. Да, тук си имаме и това. Да. Демек, всичко е. До спите ще ги бие Мбапе.
това ще ни бъде фини. И май така ще сме. Не, искам да го бия вън. Не. Мени. Това си тренд, а това е, да кажем, така. Време съм да направим добро, нали. Ти видео колко време беше? Евено исках да го. Тридесет. 38 почти. И да. Съм отвалил вампир. Аз не съм толкова сериозни. Иначе като дал върджил ванайк. Защото те ще ми скелят 5 червени картона и после ще са червени. Ще ги погледа. Аз не искам да червени жълти картони да се чуя. Колко ги правят. Но едерментон е агресивен, потика Мавинга малко. Да, Злато. Знаеш какъв Златанин? Танин. Златан Ибрахимович. Златан Ибрахимович. Първия гол за Реал Мадрид. Дали ще бъде факт и не? Ибрахимович тук си го спирам. Първия гол на Реал Мадрид. Трябва да бъде Мбапе, човек. Или Стрент. Или Скаут. Трябва да бъде Мбапе, човек. Трябва да бъде Мбапе, няма как. Стрела! Но Кортуа тук не се намеси. Защото знаеш, че тук няма прегон. Камавинго. Белингам, Мбапе. Дали това ще бъде гол за опонента? И да, Ламин Ямал вкарва в 30-та минута на матча.
Беше направено и с ръцете. С кръчетата. И го Белингам? Откъде дали го не. Можа да Караме тия пакети, трябва да се светне там 107 по 8 нещо такова, което светне минимум. Стига, брат. Стига, бе. Айде. Германия. Ти статата Германия, бе. Стига, бе. Майн. Две само е случи. Браво. Просто... Германия, локал. Шок. Просто съм шокиран, толкова съм шокиран наистина. Няма локаут много. Ние се платят абсолютни рандъм човек. Мисъл... Не знам какво да кажа просто. Ако пак няма локаут или игра. Приеме. Приключих се си малко. Нашата игра приеме. Край. Пак няма локаут! Ай, стига! Как си пакна Иньеста? Медле го. Искате да включим истинския отбор. Демек 111. Шесто се знае, че няма да пием. И ще видим какви двама ще ми въртите. Ви на мене. И какви ламиня, Малчус и Ньестчета Гугаро. Аз тука Белингам даже ще ви вкарай са. Или може даже да не вкарам. Ей сега хора, пускам тост Донарума. Пускам кой ли не велики унос легендата. Взимам унос Загини. Взимам унос. Днес направо ще ги издъндрукам всичките на пъпченца. Сега ще ви го кажа състава. Виждали вече. Видео на днес, ако сте забрали. Сега. Не. Сега.
111 overall. Ще на кое много мощно става и като съдта много мощно и не дам. Ще видим това какво се става по-добре и ще преценим да даде Йохан Кройф или Варкола. Няма идея кой ще е по-добър, кой ще е по-слаб. Не знам кой ще е по-добър. Добре начинал. Правим два начинал, човек. Чакай малко, чакай. Добре, окей, тук имаме някакви там арабел футболисти. Так, скорам, окей, 102, няма проблем, даваме. Добре, ще има някакви начиналци. Да апгрейднем Жинола. Жинола. Приятел. На едно, две, три. Представям ви. Скус. Виси. Ей, за тази легенда. Ей, този ми е единствения, който не ми е познат. Всички други. И загин. Не съм толкова познат. Всички други. То. И сега от този лист. Така. Имаш ли солетки, бе? Солетки имам често малко. Дай ми. Ама не съм много сигурен. Тук да ти се запазвам. Иначе ако искаш мога да ти запазвам. Иначе той има семки. Солетки имаш очанта? Не. Очанта? Не, нямам. Там? Нямам. Нямам никъде. Може да ми обелиш няколко семки. Ама аз ги изядох. Съм дали по-рано. Всичките ли, бе? Утре ще вземе тати. Утре вземи 2 пакета. Айде, За отправи всеки. се си леве. Чумо? Не сега. След малко, хайде. Аз съм ял, бе, човек. Какво ще идеш? Леща. Не. Леща. Да ти сипам ли? Не сега. Да ти сипам. Не сега. Да ти сипам ли леща? Не. Какво ще идеш? Няма да я. Ще идеш леща, айде. Ама не сега. След 2 минути. Не. Сипам ти леща, айде. Сипваш ме, когато ми се дояде. Нека да видим неговите статове. 165, 164 шути, 168 дриблинг, 123 паса, 135 физикал, 5 звезди ликвута, достатъчно висок, 5 звезди стилно, 5 звезди ставяне на една наистина уникална карта на Давид Жинола. И да, вече сме 114 overall. Нека да го отбележим, това е 114 overall, може да вземем и Карлос Алберто. И вече сме стойка най-добре, и трябва да стана вече история. 115-116 вече е максимума. Ще стане моите камне. Ще го измислим. Айде, първият матч ще бъде като камне. Ама. Чакай. Нещо тук се е бъгнал.
Да. Какво? Ще е готово, ако направя това нещо, да можем да сменим цвета на мрежата, както си искаме. Без значение кой сме опитали. Защото на конкретния стадион, тук е синя, определено си е доста притеснителен футболиста на вратата, като Гриша и тук вече е изключена на някакъв. Да, как вече някакви ситуации просто не се сякат. Да, много готово ето. Реално правят някакви неща и спорт. Ако се напънат, просто ако си напънат мозъка малко и нещо гениално. Ето, може да има някакви... Тук е шанс за опонента. Стана... Тогава се стана 100%. Има меса този стадион. Тоест може да е. Тоест може, защо да ни дадат правилно тогава? Знам някакви печални приятели сложи така синя мрежичка. Що това да не мога да бъда нормален стадион, сложи така мрежичка? Защото се държите как линиите на стадиона са такива светло-синички. Линиите на стадиона са такива светло-сини, шанс на различни лана. Не трябва време, това беше мисля много яко помни как само така на това, когато ползвах толкова добре и беше ставало. Пророкът е геймер на футболи. Но трябва това да много 10 мача да стана първият си гол. Така че не трябва да избързваме. Капши! Бая да омаря капши, се представя великолепно поставени. Всеки това се представи се много добре. И като цялото много добро. Хора си, да, вече някакви 16 долара, горяла бала. Да, вярно е, но смисъл аз. Достатъчно класни футболисти. Има! Хиловатане на първият си гол, не успява да ви била. Ти просто за 8 минути, човек. Просто боли това мъка да вкараме гол на Бота, Жила вкара първият си гол. Също се не бъде Жила, да не си да ви Жила, защото трябва да се трябва да се добре на първо, да е добра следващия мач. И Жила се разписва, само че начава да е хакер. И че буквално се десна на първата минута на мача. Не знам какво да очаквам. Жила, и Дехия прави някакво много странно анимация, странно спасяване прави Давид Дехия. Чудено много съм изпраща врата. Алая! Кой изпълнение само на Алая? Да, браво, мачкаме. Мачкаме, и че даже просто ни видя и си казва, че няма си стои да играе. И че просто ни видя и си казва, ма искаш да си говорят, направо ще лепна. Изпрестени тези в живота. Смисъл да си правя и просто хакерчи. Според мен е доста реалистично. Когато видяхме, че това беше клянч. От мен хора.